1447 са свободните места за служба в доброволния резерв към българската армия без провеждане на конкурси. От тях 78 позиции са за Шумен. Във военно формирование 34200 са обявени места за офицери, сержанти и войници, 12 места. Във военно формирование 54060 са обявени места за сержанти и войници, общо 66 места. Желаещите да се включат в резерва на въоръжените сили могат да кандидатстват и за длъжности в Асеновград, Ботевград, Бургас, Белене, Варна, Враца, Корен, Мусачево, Плевен, Пловдив, Смолян, Стара Загора и София. Могат да кандидатстват хора, които са навършили 18 години и не са преминали възрастта за пределна възраст за различните категории военнослужащи, като за войници, сержанти и офицери, младши офицери възрастта е 55, за старши офицери е 60, за висши офицери е 63. Договорът на резервистите е до 5 години, като веднъж годишно получават една основна месечна заплата според военното звание и заеманата длъжност. Част от изискванията на кандидатите е да имат подходящо образование за заемащата длъжност, да са български граждани и да не са осъждани за умишлено престъпление от общ характер. Тези, които кандидатстват при нас, отиват на медицински прегледи да се установи годността им за служба в доброволния резерв и съответно психологичната пригодност. Допълнителна информация за изискванията, на които трябва да отговарят кандидатите, може да се получи във военното окръжие в Шумен.